What's up, guys? След ревюто на дайвата, днес ще направим и на Shimano. Кой модел? Не знам, ще видим след малко. Я да видим какво имаме тук сега. Shimano Exchange. Добре опаковано, постарали са се. Вътре има яйца, пукащи балончета, всеки екстри. Няма да видим само каричката, какво представлява. Опа, това нямам представа за какво е. Отбива се дръжката. С това се отбива дръжката. Маха се капачката, не бе много. Супер, шум се маха капачката с това. Доста полезно уръче, за пръв път виждам такова. Няма да видим самото макаренце. Опа, звъним телефона. Ники Барбанак, между другото не ми е върнал куфърче. Ало, Барбанак, аре след 5 минути ще ти се обадя. 10 ги направи и слизам долу. Така, дължи ми един рибарски куфър от 5 месеца. И се прави на лут, по-късно ще го видим и него. Че тя изглежда уникална във врат. Доста добре като за... Много красиво. Супер красива макаричка. Ниския среден клас на Shimano, но доста добро изпълнение. Доста найс. Супер яка. Супер як дизайн. Върти мазно. О, върти доста лекичко. Малайзийска. Много яко. Това си е Shimano за японския пазар. България има ли го това? Не. Мисля, че само в България не се предлага. Предлага се само за японския пазар и 5 плюс 1 лагера. Това какво е? Като нещо, като Stradic, Rarenium, горе-долу малко... като клас, къде се нарежда или над тях? Под тях е един клас, е под тях, под Stradic. Под Stradic? Под Stradic е един клас. Стига, на мен ми изглежда над Stradic това. Еми, общо, взето не знам, така... Около Stradic. Около него. Но е... Супер яко макаре. Доста това е какво? Размер 4000. Колко грама е? 290 грама. 290 грама. Значи си е... XSBB. А има ли друг модел на XSense по-скъп? Има CI4+, който е по-скъпия вариант. Той е от CI4+, материал, който е доста по-лек. Той е 240-50 грама. Парите как са? Разликата е доста по-голяма. Дубаво и повече. И двойно на този XSense. Има 3 XSense като модели. Най-новия струва много. Той е към 360-70 евро. Дори и повече. Средният вариант е към 300 евро и това е... Какво е числото на макарата? 5.8:1. 5.8:1, супер. Който на... Нито свръхбърза, нито идеално. Нито бавна, идеална е. За моренцето? За морето е перфектно. Аз лично предпочитам 5.8, 5.6. За море и за разпер, викаш се отрепала. Перфектна макаричка за не много пари. Красива. Я да видим, а инструментчето, мен ме интересува инструментчето, как и къде се ползва. Я го видим това, че до сега не съм боравил с такова нещо. Инструментчето маха се е тая капачка тук. И отдолу се отвърта има... Аха, нещо като гайка, ясно. Да, добре. Трудно ми е да го... Окей, ясно. Виж за тук. Доста хубава макара. Лека, доста добре върти. Хубаво изпълнение. Горе-долу прилична цена. Доста прилична цена за макарата. Колко лагера е? 5+1. 5+1, като предполагам, че носи известен тунинг, най-вероятно некоя друга автомобил. Може се тунинго. Да се подмени, но който желая, според мен не е наложително. Събира 200 метра 1,5 метено влакно. О, 200 метра идеално. Перфектния вариант. Слагаш си, да. 200 метра рока и да си имаш да си късаш, това е повече добре. Не се налага подложки да се навиват, което е много удобно. Ех, шипче. Чук. Да, макарата е... Много прилична. Пее хубаво. Да.
Приятен звук има аванса. Да. Еми. Това беше от нас представянето на Ексенса. Доста прилична макара с много яка визия. Малко ми напомня на Ексенса на мене. Но силна, силна макара. Доста хубава. Ти нещо друго да кажеш за нея? Кажа, не е лош бюджетен вариант. Според моите виждания. За някой бюджетен, за някой скъп, но горе-долу средния, средния клас на Шимано. Красиво изпълнение. Заслужава си парите. Да, заслужава си парите. Нещо различно, което никой тук го няма. Според мен е доста окей и аз бих въртял с удоволствие с така. Така вече ви показахме Дайва Моретан, която Ваню Контев каза, че що е Моретан, значи е за морето. Понеже има море в думата, Моретан. Така, вече... казва, че е за мореплаватели. За мореплаватели, да. Така или за милионери. Така, ето го ексенсчето. А да, сега показваме това Шимано. Споделете отдолу в коментарите какво искате да видите следващия път. И може и да успеем да го намерим и да ви направим ревю на него. Или анбок. Чао за сега, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате. А тези, които са се абонирали, долу има една камбанка, като я цъкнете, веднага ви излиза съобщение за всяко следващо ново видео. Много важно и удобно. Супер функция на YouTube. Сега отивам да го видя колегата Барби, така наречения Барбанаков, който 3 месеца ми държи куфара. Не, че ми трябва, кой знае колко му време на време използвам и аз лова за отцепи такива работи, отивам да си го взема. А е, че не съм обедвал. Добре, ще се чувам. Ай, честити мен ден. Ай, мърши. Е? Жив и здрав. Кво това, бе? Записвам те. Това е паметен момент, върна ми куфара. Ко не беше вината му в този период от време. А кой бе? Жена ми. Жена ти е помислила, че ще почнеш да ходиш за риба и решила да го скрие. Прибрава всичко в мазето. Значи възможно е да има някои мои кукички. Защото си бяха поволени кукички. Като тръгнеш за риба, ще ти го дам пак. Бяха поволени кукички, но... Мене ми трябва тия лова си правя един отце, брат. Мене това ми трябваше, иначе другите не ги ползвам. Не съм ги ползвал от години. Нищо не знае.